Главната героиня, Магда, която разказва историята, е много възрастна. Не просто възрастна, тя е древна. Аз съм Мария Македонска, аз съм авторът на романът Бели ветрове. Ние се срещаме с нея благодарение на един млад доктор, който започва своята първа работа в малка болница. Както за всеки заек му начисляват най-лудата пациентка. И ето какво ни очаква зад вратата на стая номер 3. В първият миг му се стори, че на всяко от трите легла има легнали жени, но бързо осъзна, че това са само сенки, които помръдваха от премигването на допотопната луминесцентна лампа над него. Той мигна няколко пъти, след което видя облегнатата на лакът жена в леглото до вратата. Жената му помаха с ръка, сякаш беше много далече, или пък го посрещаше на гарата. Дойде си най-накрая, а? Без интонация го попита тя. Ами да, дойдох. Изобщо не знаеше за какво говори тя, но се съгласи. Бабата пак му отправи една голяма усмивка. Сбръчкана. Така би я определил докторът, ако някой го бе помолил да му я опише. Сбръчкана, като онези ябълки, които висят последни по дървото дълги месеци след есенната беритба. С малки вълнообразни линийки и парченца мухъл по тях. Толкова сбръчкан човек той никога не беше виждал. Сигурно беше поне на 100 години. Или на 1000. Или на всичките. Тази мисъл го развесели. Може би в момента седеше пред първата жена на света и определено изглеждаше, че тя се радва да го види.